Аз благодаря на господин Табутов, че отговори на господин Цончев, защото той... как беше? Както и да е, въпросът е, че влизайки в залата, нали, да изскочиш на трибуната не е полезно, колега. Защото първо трябва да прочетеш за какво говорим и след това да обясниш. Но вижте, господин Табутов като строител на фотоволтаици е разбрал. Ако в една крава ферма мощността, която ползваш е 50 кВт, ти нямаш право да построиш за собствени нужди повече от 50 кВт. Ей, сега в момента казва, че може до 100 кВт да построиш. Тъй, че това, което вие го казахте, той много правилно ви обясни. Но не ви обясни то откъде ги знае тези неща. Също аз благодаря и на председателя, и на господин Табутов, че сте съгласни с това, което ви предлагам. Ако имате мощност 5 кВт, 5 кВт строите. Вашето предприятие ползва 5 мегавата, 4 мегавата и 200. Останалите 800, за тях става въпрос. Къде да отидат? Вие нали мислите за малкия и дребния бизнес? Аз ви предлагам тая част да влезе в мрежата. За това става въпрос. Че иначе техният закон е лобистки, обаче те не могат и да си го прокарат. Те не са компетентни и да си го направят така, защото го работят само за един човек. И за другия човек е он е там от капиталистите, те изчезнаха всичките. Има един тук, даже беше предложил колегата Дунчев, беше предложил вице-премиера по околната среда да стане министър на енергетиката. Вие четахте ли неговите предложения? А четахте ли предложенията на господин Панев, където казва веднага балансиращите групи да се възстановят, за да може още 100 милиона да откраднат с Кольо Николов и другите там. Вие тези лобистки неща ги погледнете. Или с една дума, законопроектът, който сте предложили, е плах опит да направите нещо полезно, но не е свършено. Нищо няма да свършите, ще приемете закона, нито един няма да тръгне да построи, защото няма какво да прави излишната енергия човека. Няма. Дайте да направим един работещ законопроект. Затова ви казвам. А работещия законопроект, когато тръгнеш от начало, от производство до реализация на всичко това, което е остатъка, до крайния клиент и да има по цялата верига хора, които са ангажирани по това. Ами защо не приехте за промяна на земите? Какво има да отиваме да платим на Министерството на земеделието за 100 декара промяна и изменение на статута на земята и какво плащаме след 20 години? Вадите коловете и съдите, даже може да не вадите коловете, директно да съдите домати. И обаче трябва да товарим инвеститора. Трябва да натоварим всички тези, които по една или друга причина, колеги, ако искате да се откажем от и да сме независима държава, която да намалиме енергията, която ползваме отвън, първото нещо е, трябва да построим възобновяеми енергийни източници, второто, което е санирането на блока, на всичко това, което ползва мощности и чак тогава да отиваме да плюваме в кладенеца и да викаме, че не искаме руски газ, който го ползваме и сега. И както видяхте, Европа много сериозно ползва руския газ. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Аталай, за изказване.